Здравейте всички, които ми гледате, аз съм Асен и в този епизод ще играем Clash Royale и ще правим този огромен chest opening на Legendary Chest, Clan Chest и Epic Giant Chest. Ако това е първи път, който гледате мой клип, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете клипа. И да, нека да започваме с chest opening-а. При chest-а нищо особено сигурно ще има, един Wizard и 11 Goblin Gang-а. Така, преминаваме към Gold Chest-а. Така, 6 Тесли, 8 Гоблина, 20 миньона, 4 фарбола. Така, към краун честа. Така, 510 голд, 2 джема, 12 гоблин ганга, 7 гоблин хъта, 56 найта и сигурно епик. Един екзекутор. Добре, добре, започваме. Сега с джан честа. 2118 голд, 1 балон, 30 баталрама и 273 гоблин ганга. Беше мога да направя много висок левел. Сега, нека да започнем и с Epic Chest-а. Един екзекутор, 5 Dark Prince-а, 5 Bowler-а и 9 Clone Spell-а. Сега нищо особено и нека вече да започнем с по-големите честове. Clan Chest-а. 1620 Gold, 39 Goblin Gang-а, 6 Goblin Hut-а, 51 Tesli, 10 Mega Minion-а, 11 Bomb Tower-а, 151 скеличета и 2 Giant Skeleton-а. И сега хора, да очаквания момент, Legendary Chest-а, да видим какво ще ми се падне. Искам само спаркито, само то ми остава да го взема. Просто съм моля, спарки, да е спаркито. Айде, Legendary Chest-а. Ice Wizard. Не зле, между другото хора, сега ще го апдейтнем Ice Wizard-а на левел 2. Ще го апдейтна на левел 2 и вече всъщност по ще го апдейтна и вече имам достатъчно пари и скоро ще си купа и спаркито и ще събера всички легендарни карти. И благодаря, че гледахте клипа хора, надявам се да ви е харесало, ако е така абонирайте се, дайте положителен бот на клипа и ще се видим в следващия клип до скоро.